Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Без тъмна стаичка в секциите за предстоящите избори. Тя ще бъде заменена от параван. Непрозрачен ще бъде паравана, достатъчно висок ще бъде, че да запазва тайната на вота. Руският министър на отбраната Сергей Шойгу инспектира войските, разположени в Донецк. Съединените щати обявиха нов пакет военна помощ за Украина в размер на 400 милиона долара. Православната църква почита свети Теодор. Празникът се отбелязва с традиционните конни надбягвания – кушии. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. България се готви за предсрочните парламентарни избори на 2 април. В секциите вече няма да има тъмна стаичка, според последните промени в изборния кодекс. Но тайната на вота ще бъде запазена, това заяви заместник-председателят и говорител на ЦИК Росица Матева в деня започва с Георги Любанов. Централната избирателна комисия е напълно готова за вота, а хората са напълно наясно как ще гласуват, каза още Матева. Русица Матева обясни, че подобно на изборите през април 2021 година и сега всеки избирател в секция, в която има записани над 300 души, ще може да реши дали да даде своя глас с хартиена бюлетина или с машина. Другото по-различно сега, за първи път, което се случва, е, че всъщност избирателя, който избере да гласува с хартиена бюлетина, няма да влиза в кабина за гласуване. Ще бъдат обособени две места за гласуване в тези секции и на едното място, на което ще се гласува с хартини бюлетини, ще бъде поставен параван, който ще осигурява тайната на вота и там избирателя ще изрази своя вот, след което излизайки отзад паравана, ще пусне в прозрачната кутия. Тоест да се разделим с това понятие тъмната стаичка. Тъмна стаичка няма да бъде обособено да като... Параванът ще бъде непрозрачен и достатъчно висок, за да бъде запазена тайната на вота. При гласуването с машина от нея вече ще излиза бюлетина, а не разписка. Отпечатвайки се, тя ще има почти идентичното съдържание с разписката, уточни още Матева. Ще пише бюлетина от машинно гласуване, ще пише номера на секцията, ще пише номера на машината, от която се отпечатва тази бюлетина, името на и номера на партията или коалицията, за която е гласувал избирателя, и името и номера на кандидата, ако е избрал да гласува с преференция. Ако има преференция. В тази бюлетина обаче няма да ги има всички останали номера на партиите. На екрана ще се визуализира по същия начин, както до сега. Този път ще бъдат две страници, тъй като партиите и коалициите са само 21. Имаме в два изборни района независими кандидати и не подкрепям никого, така че на места ще бъдат 23 полетата. Машинният и хартийният вот ще се пускат в две различни кутии, но дори някой избирател да обърка кутиите. При броенето това ще бъде поправено и вотът зачетен. Видеонаблюдението и видеозаснемането на процеса ще се извършват в реално време и за тях ще отговаря Министерството на електронното обслужване, посочи още Росица Матева. В ЦИК все още не са решили как ще действат заради отхвърленото от Върховния административен съд тяхно решение хартиените бюлетини и тези от машините да се сумират на един ред в секционните протоколи. Към темата за скока на цените на хранителните продукти у нас. Васил Василев от Асоциацията на индустриалния капитал в България коментира, че таван на цените не трябва да се слага, защото това ще влоши положението с цените. Според бившия председател на Комисията за защита на потребителите Димитър Маргаритов, последните месеци има драстично влошаване на контрола на пазара. В търговските вериги имаме по-голямо повишаване на цените, отколкото в по-малките обекти за търговия в кварталните магазинчета. Даже наши браншови организации, млекопреработватели, месопреработватели сигнализират, че за разлика от преди сега
тяхните продукти много често ги намират на по-добри цени, по-ниски цени в малките магазинчета, които също снабдяват, отколкото в голямите вериги, което е странно. Когато нямате механизма за установяване на подобен факт като нарушение и оттам санкцията, с която да накажете търговеца, който го прави това нещо, ние просто си говорим и нищо не се променя. За съжаление, към момента е такава ситуацията. И нека да не бъда разбиран погрешно, аз не казвам, че Хикс, Игрек или Зет е виновен за това, но казвам, че ситуацията при липса на работещ парламент не позволява какъвто и да било комплекс от нормативни промени да бъде приет. По света. Хиляди хора в Гърция за пореден ден се включиха в протести с искане за справедливост за жертвите на тежката влакова катастрофа, при която загинаха 57 души. Мирните демонстрации в Атина и Лариса отново прерастаха с блъсъци. Демонстрантите се хвърляли запалителни вещества и се замеряли полицаите с камъни. Полицията използва сълзотворен газ и шокови гранати, за да ги разпръсне. Протестиращите определят трагедията като престъпление и обвиняват властите в лошо управление, довело до тежкото състояние на железниците. През целия уикенд влаковете в Гърция, включително край градската железница на Атина, няма да се движат заради стачка на железничарите. Руският министър на отбраната Сергей Шойгу инспектира войските, разположени в Донецк. В видео, разпространено от военното ведомство, Шойгу награждава руски военни и прави кратка обиколка на разрушен град, без да се уточнява кой е той. Това е едно от редките посещения на руския военен министър в контролираната от Москва украинска област. Там продължава битката за Бахмут. Градът превърнал се в център на сраженията. Според украинските военни, през последното денонощие имало множество атаки. Руските сили твърдят, че Бахмут практически е обкръжен. На този фон Съединените щати обявиха пореден пакет военна помощ в размер на 400 милиона долара. Той включва боеприпаси и още оборудване. Президентът на Съединените щати Джо Байден и германският канцлер Олаф Шолц се срещнаха във Вашингтон. Двамата лидери обсъдиха войната в Украина и отново потвърдиха подкрепата си за Киев. Тихо работно посещение, без журналисти и бизнес делегация, без пресконференция след официалната среща с президента на Съединените щати Джо Байден. Така премина визитата на германския канцлер Олаф Шолц във Вашингтон. Двамата лидери потвърдиха ангажимента си да подкрепят Украина. Джо Байден благодари на Олаф Шолц за предоставената военна подкрепа за украинците и определи като историческа решимостта на Германия да се откаже от руските петролни продукти. Шолц подчерта добрите отношения с Съединените щати. Двамата направиха кратки изявления в овалния кабинет преди да се оттеглят за лична среща при закрити врата. Искам да ви благодаря, Олаф, за силното и стабилно лидерство. Казвам го искрено. Това промени света. Заедно изпълнихме обещанието си. Включихте се, за да предоставите военна подкрепа от критично важно значение. И знаете ли, мога да твърдя, че освен военната ви помощ, моралната подкрепа, която оказахте на украинците, беше пълна. Наистина е важно, че действахме заедно, че се организирахме и оказвахме необходимата подкрепа за Украина през цялото това време. В този момент смятам, че е много важно да изпратим послание, че ще продължим да го правим толкова дълго, колкото е необходимо. Това е второто посещение в Съединените щати на Олаф Шолц в рамките на мандата му. Първото беше на 7 февруари 2022, когато Русия струпваше войски на границата си с Украина. Настоящата му визита е в момент, когато Вашингтон проучва мнението на близките си съюзници относно възможността за налагане на санкции на Китай, ако Пекин предостави военна подкрепа на Русия за войната в Украина. Вече са подписани документите с италианската фирма за доставката на 6 хеликоптера за въздушна медицинска помощ, като първият ще бъде получен на 15 декември. Това заяви служебният здравен министър Асен Меджидиев. Италианските хеликоптери ще се получат по плана за възстановяване и устойчивост. През летните месеци ще дойдат 2 хеликоптера, които ще са с екипи, пилоти и техници, и тази помощ ще стартира още през лятото, подчерта министърът. Уточняват се и площадките, на които ще кацат тези хеликоптери. И силно се надявам, че още летните месеци ще получим 2 хеликоптера, които ще дойдат с екипи, с пилоти и с техници. Ще бъдат базирани в Долна Митрополия и на Враждебна. Отделно във всички голями болнични комплекси подсигуряваме хеликоптерни площадки за кацане.
националния координационен център, тъй като ще имаме координационен център, който да координира полетите, насочването. Той също вече е уточнен. Той е към нашето министерство, към Министерство на здравеопазването. Тревожна тенденция при хората с глаукома. Броят на заболелите всяка година нараства с между 10 и 15%. Основната причина е застаряването на населението у нас. Иван е на 75 години. Работил е като тенекиджия, но рядко слагал предпазни очила. И оттам се осветявах, стружки от пиленето влизаха в очите ми. И така, от едното 17, от другото 21 път съм вадил стружки. Преди 3 години мъжът отишъл на очен лекар, защото погледът му се замъглявал. Едни леки болки зад окото. Като се напънах нещо и се получаваха. Показало се, че Иван е с глаукома. Заболяване, при което очното налягане е повишено и уврежда очния нерв и зрението намалява прогресивно. При Иван болестта била в напреднал стадий. Диагностицирана преди 3 години, но най-вероятно започнала преди повече от 15. Така че той има едно много сериозно засягане на зрението заради глаукомата, което никога няма да се възстанови. Ранното откриване и навременното лечение на глаукомата може да забави хода на болестта. Проблемът е, че тя протича без никакви симптоми. Тя протича изключително подмолно. Окото не е зачервено, не боли, не сърби. Няма някакви външни изяви, които пациента да може така да засече и да улови. Застрашени от развитие на глаукома са хората над 45 години. Болестта се предава генетично. Някои съдови заболявания и късогледство са сред рисковите фактори. Апелираме хората след 45 години, които когато отидат за да си проверят очилата за четене, да се измери едно вътреочно налягане и да се прецени дали пациента има нужда от допълнителни изследвания, свързани с глаукома. В Александровска болница ще има безплатни прегледи за глаукома от 13 до 17 март. Записването за тях започва от 6 март. Община Благоевград се готви за смяна на старите уреди за отопление. Хората ще могат да кандидатстват по процедурата за по-чист въздух на програма Околна среда. Домакинствата, използващи твърдо гориво за отопление, ще имат шанса безплатно да подменят старите си уреди с нови, щадящи природата, термопомпи или камини на пелети. Първият етап от подготовката е провеждането на анкета. Тамара Златкова живее в къща и се отоплява на дърва. Разказва, че пренасянето им до печката вече я изморява. Затова с радост би сменила камината си с климатик. И дървата скъпи. Аз дадох 1300 лева за 10 кубика. Докарват нацепени дърва, помагат ми синовете за редене. И аз цяла зима ги носа в къщи. Чиста печка, мръсно, тежко. Аз сама живея. Преди да започне кандидатстването и същинската процедура по подмяна на печките и котлите на твърдо гориво, от общината провеждат допитването на населението. Ще проучим имат ли намерение хората да заменят старите си печки на дърва и въглища с други алтернативни уреди, които могат да бъдат различни видове котли и камини на палети и различни видове термопомпи. Подмяната на печките на твърдо гориво ще подобри значително качеството на въздуха според хората от община Благоевград. Цяла зима е невъзможно, примерно, да сложиш едни дрехи отвън. Всичко трябва да минава през сушилник. Иначе миришат не на пране, а на въглища. Ако желаящите са много, условията за подмяна на топлоуредите ще са повече, за да може общината да се побере в бюджета от близо 22 милиона лева. С приоритет за кандидатстване ще са домакинствата от районите с най-замърсен въздух през зимата. Домакинства, които получават помощи за отопление, могат заедно с климатика да получат безвъзмездно и фотосоларен панел. След като бъдат подменени, старите печки на дърва и въглища ще бъдат рециклирани, а средствата използвани по програмата. Днес е Тодоров ден. Православната църква почита свети Теодор, изобразяван като ездач на бял кон и змееборец. По традиция на днешния ден се организират конни надбягвания – коши. За празника в Пловдивското село Царацово пристигна президентът Румен Радев. Там е Нели Ангелова, а в София демонстрацията на конната полиция следи Карина Караньотова. Първо към Нели. Здравей!
Здравейте, честит празник на всички именици и любителите на конете. Тодоров ден се отбелязва винаги в първата събота на Великденския пост, веднага след сирени и заговезни. Според преданието, император Юлиан решил тайно да провали жертвените пости на християните, като оскверни постните храни на пазара. За да предотврати това, свети Теодор се явил на цариградския епископ и го предупредил. Тъй като светецът се изобразява като конник, народното честване у нас се свързва главно с здравето на конете и затова празникът е на коневъдството и на конния спорт. Днес конете се украсяват с много накити, организират се конни надбягвания, както и тук. Празникът е известен и като конския велик ден. За празника днес в Царацово пристигна президентът Румен Радев. Той благодари на младите хора и на техните родители, че отстояват традициите и добродетелите на спорта. Нека чуем повече от него и от участниците в надбягванията. Този празник е символ и на волния порив на българина към свободата. И днес, по традиция, българите отправят молитви за здравето на конете, но този празник, светъл празник на прага на пролетта, е и надежда за нов живот и за Тодорони. Конете могат да, поне при мен, работят така, че ако съм тъжна или съм ядосана, те извличат лошата енергия и неприятната от мен и ме зареждат с положителна. И те са просто уникални животни. Има връзка, която тя не може да се опише, тя се чувства. Конете стават твой приятел и усещат те, обичат те, пазят те много даже. Свети Тодор се връща победител от кошия, като го посрещат семейството. Значи хвърля кожух, който с него показва, че се затопля времето и забива копия в земята. С него пробива земята, за да разцъфне и да се затопли. В Царацово кошиите ще започнат всеки момент. Победителите в надбягванията с препятствия сред децата ще бъдат наградени лично от президента. Нели Ангелова за кошиите в Царацово. Сега отиваме към стадиона в вторичния квартал Бенковски, където има демонстрация на конната полиция. Карина Караниотова вече е там. Здравей, Кари, има ли голям интерес? Има голям интерес. Наистина, конете са страхотни животни, както и Нели каза, които носят спокойствие. И днес тук в Бенковски имаше десетки хора. Най-вече имаше много деца. Много родители бяха довели децата си. Тодоров ден, честването в квартал Бенковски започна с ритуал в центъра, след което всички дойдоха тук на стадиона и Тодоров ден продължи с състезания и демонстрации. Всъщност, ръководството на столична дирекция на вътрешните работи направиха демонстрация с отдел специализирани полицейски сили. Досещате се, конната полиция. Те всеки ден се грижат за спокойствието на гражданите по време на мероприятия, охраняват такива масови мероприятия и днес конният ескадрон тук демонстрираха перфектен синхрон с конете си и също така показаха и как се неутрализира агресивна група благодарение на конната полиция. След това имаше и състезание с конете, като първи станаха служителят Димитър Милушев и неговото конче Аркан. Имаше, разбира се, и много именици. Можете да видите сега какво казаха родителите на малките именичета днес. Детето има име днес. Учим го да уважава полицаите, да уважава този празник, още на българските добродетели. Това е традиция от години. Аз го вода да може да се запознае с традицията. Самия той е Теодор и е именник днес, да е жив и здрав. Имаме две именячки, Дарина и Теодора, и затова дойдохме да почетеме празника и да видят конете на живо. Още е за Тодоров ден, как премина в цялата страна, кои спечелиха кошите, можете да видите в централната ни емисия по-късно. Карина Караниотова за кошиите на стадиона в квартал Бенковски. Имаше и малки помощници танцуващи. Голям интерес премина този празник.
А по традиция на националния ни празник, 3 март, Ниагарският водопад беше осветен в цветовете на българското национално знаме бяло, зелено, червено и от канадска и от американска страна. За трета поредна година събитието се организира от генералния ни консул в Торонто Велислава Панова със съдействието на общината в град Ниагара. Лошото време тази година, за съжаление, попречи на народните песни хора, които обикновено се извиват край водопада от десетките наши сънародници, пристигнали в Ниагара специално за събитието. И статуята на Исус Христос светна в цветовете на българския триколор за националния празник. Внушителното шоу беше излъчвано на живо в YouTube. Минута за мода. Дизайнерът Мати Уилямс показа новата колекция на Givenchy в рамките на Парижката седмица на модата. Според модните критици, тази година линията е по-нежна и женствена. Дълги прилепнали рокли, прозрачен шифон се зачетават с черни пълта с ъглови рамене. Вижте още от атмосферата и блясъка на модния подиум в Париж. Според народните вярвания, на Тодоров ден на пролетта вече напомня за себе си, че са и празники на всички именици. Хубав ден! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз!